Добро с първите заделени новини по света и у нас. 2569 нови случая на COVID-19 са регистрирани у нас през изминалото денонощие. Положителни са почти 23% от направените 11226 тестове. 145 пациенти с коронавирус остават в интензивни отделения, сочат данните на единния информационен портал. 293 са оздравели, 25 души са починали вчера вследствие от заразата. Здравният министър разпореди от утре дистанционно обучение за учениците в гимназиалния курс, спира присъственото обучение и в висшите учебни заведения. Затварят нощните заведения в страната, в заведенията за хранене не се допускат повече от 6 души на една маса. Спортните мероприятия на закрито и на открито ще се провеждат без публика. Единственото изключение ще е само за тенис турнира София Open. Местата в театралните, концертните зали и в киносалоните ще бъдат заети до 30%. Смъртните случаи от COVID-19 на дневна база в Европа са се увеличили с 40% в сравнение с миналата седмица, съобщи Световната здравна организация пред BBC. Франция, Испания, Великобритания, Нидерландия и Русия имат най-много новозаразени за денонощие. Броят на смъртните случаи в Австрия надхвърли 1000. Правителството във Франция обсъжда по-строги мерки, включително разширяване на вечерния час, който е в сила в Париж и големите градове. Тази вечер се очаква телевизионно обращение на френския президент Макрон, което се тълкува като знак за предстоящи нови ограничения. Според френски медии не е изключено общонационално затваряне в по-мек вариант от полунощ в четвъртък. Промени всеки ден. Един път всички са засегнати, след това младите, на другия ден възрастните, децата. Не знаем на къде вървим. Лекарите и учените никога не са на едно мнение. Чувстваме се малко загубени. Източник на Reuters говори за забрана за напускане на домовете в някои райони през почивните дни, затваряне на магазини, които не са от първа необходимост и по-ранен вечерен час. Италия регистрира 221 жертви за денонощие. Протести срещу новите ограничителни мерки прераснаха в сблъсъци с полицията в Торино и Милано. До безредици с участието на крайната десница се стигна и в Рим. Общественият гняв е насочен срещу затварянето в 18 часа на ресторанти, барове, фитнес зали и кина. Защо не модернизирахте болниците? Защо не назначихте медицински работници? Все чакате фонда за възстановяване, който ще дойде неизвестно кога. Само вас трябва да затворят. Междувременно италианското правителство одобри пакет от мерки в подкрепа на бизнеса на обща стойност 5,4 милиарда евро. Той включва грантове, данъчни облекчения и допълнителни средства по схемите за временно освобождаване от работа. Чешкото правителство ще поиска от парламента да удължи разширените му пълномощия до 3 декември. От днес в страната е в сила вечерен час от 21 часа до 5 сутринта. Повечето магазини затварят в 20 часа. В неделя ще работят само бензиностанции и аптеки. Чешката полиция контролира носенето на маски. Повечето нарушители се разминават само с забележка, но глобата е равностойността на 366 евро. Русия отбеляза дневен рекорд от 320 починали от COVID-19. Общият брой на смъртните случаи там достигна почти 26 600. Външният министър Сергей Лавров се самоизолира след контакт с носител на вируса. Страната е на четвърто място в света по брой на заразените след Съединените щати, Индия и Бразилия. Отнес носенето на маски е задължително на всички места, където се събират много хора, включително градския транспорт, таксита, паркинги, ескалатори и асансьори. Санитарните власти препоръчват нощен час за барове и ресторанти и дезинфекция на обществените места. Само в Москва дневно постъпват в болница 1000 пациенти с коронавирус. В града е засилен контрола за носене на маски. Посетители в клубове и барове трябва да регистрират мобилните си телефони. Според московските власти настъплението на заразата се забавя и за сега не предвижда затваряне на икономиката. Два деца на 5 и 8 години и двама възрастни от Иран загинаха при потъването на лодка с мигранти в Ла-Манша край бреговете на Франция. Други 15 мигранти са настанени в болница. Бедстващият плавателен съд бил забелязан от друга преминаваща лодка, която известила френските власти. Последвала мащабна спасителна операция с участието на 4 френски кораба, белгийски хеликоптери и френски рибарски съд. Времето в Ла-Манша е било лошо. Британският премиер Борис Джонсън изрази съчувствие към близките на жертвите. Той се зарече да направи всичко възможно за ликвидиране на престъпните групи, които се възползват от хора в уязвимо положение, като организират подобни опасни пътувания.
Връщаме се отново у нас. 111-я ден на протести в София премина без инциденти. Протестът по традиция тръгна от площад Независимост с искане за оставка на премиера и главния прокурор. Недоволните настояват още за въвеждане на машинно гласуване и промени в Конституцията. Преди това майките от гражданската инициатива «Системата ни убива» се събраха пред стълбите на Народното събрание. Последва и шествие с факли до съдебната палата, където бяха закачени и черни балони. Недоволството е провокирано от социалната политика, както и отношението към децата в специализираните домове. В София Топлофикация започва поетапното пускане на парното. Първо ще бъде включено отоплението на детските градини и ясли, учебните и здравни заведения, след това на жилищните сгради. До края на седмицата парно ще имат и административните и стопанските потребители. Вентилите на радиаторите трябва да са максимално отворени, за да не се налага допълнителното им обезвъздушаване. Абонатите, които все още не желаят включване на отоплението, трябва да подадат заявление, подписано от Общото събрание на етажната собственост. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега поглед към прогнозата за времето. Днес отново с Павлета Терзийска. Какво време ни очаква днес? Сутринта беше доста хладно. Да, минималните температури тази сутрин са по-голямата част от страната между 5 и 10 градуса, а след обед ни очакват температури между 15 и 20 градуса. Промяната е в валежите, тъй като днес ще започнат, те обаче ще са все още слаби, но през следващите 3 дни ще се усилват. Подробностите вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес и през следващите 3 дни над страната ще бъде предимно облачно, ще има и валежи. И тази сутрин на места в Дунавската равнина, Източна България и котловините ще се образува мъгла, която ще се задържи до около обяд. Минималните температури ще са между 5 и 10 градуса, а максималните предимно между 15 и 20 градуса. През деня облачността от югозапад ще продължи да се увеличава. И така над южните и планинските райони днес ще превали. Вятърът ще се ориентира от изток и северо-изток, ще бъде слаб в Източна България и по Черноморието до умерен. В сутрешните часове по морския бряг ще се образува ниска облачност или мъгла, а след обед на отделни места, главно по южното крайбрежие, е възможно да превали. Над планините облачността ще се увеличава, но слаби валежи ще има само на отделни места, главно в Родопите и централните части на Стара планина. Максималната температура на 1200 метра ще е 13 градуса, на 2000 метра около 6. Предупреждение от най-висока степен, червен код, за интензивни валежи, гръмотевични бури и временно усилване на вятъра е в сила днес за южната част на Гърция. Над останалата част от Балканския полуостров ще бъде без валежи и с разкъсана облачност. По-дъждовно ще остане и днес времето в Западна Европа, както и в южната част на Скандинавския полуостров. Валежите и на пенините ще продължат, а по западното Средиземноморие ще бъде предимно слънчево. У нас утре дъжд ще вали главно в Източна България, като в югоизточните райони има повишена вероятност и за значителни количества. В петък на отделни места също ще превали, но по-слабо, докато в събота валежите ще обхванат повече райони, а по-съществени ще са количествата в Северна България. В неделя над североизточните райони все още слабо ще превалява. Такава е прогнозата за времето. Хриси, отново към теб и поглед към ситуацията в страната.